Не пропускайте уникалната възможност. Разбирам, че споделянето на имейла си може да се почувства като голяма стъпка, дори и за безплатна възможност. Но нека ви обясня. Регистрацията на страницата ми LiveGood е 100% без рискова и без разходи. Ето защо се струва да положиш тези малки усилия. Какво ще получите? Като предварително записване, незабавен достъп до личния ви бек офис с задълбочена информация за нашите продукти, заплатен план и бизнес модел, ясно за разбиране. Защо LiveGood променя играта в здравето и MLM? Шансът да изследваш всичко преди да поемеш някакви ангажименти. Вместо да ме молите да обобщя всичко, направете тази стъпка, за да изследвате компанията със собствено темпо. Това ми показва, че наистина се интересувате от бъдещето си и ценя работата с хора, които са сериозни за промяна, а не само любопитни без действия. Просто регистрирай се, вземи фактите и след това реши дали LiveGood е подходящо за теб. В противен случай няма да има вреда, но дори да е това, може да е началото на нещо невероятно. Помнете, че възможностите не чакат, затова не пропускайте шанса си.